Хора, няма да повярвате какво видях. Какво? Лили е Каква е? задръстена, това всички го знаем. В тоалетната изчезна. О, супер! По-добре въобще да не се връща. С това ли ни губите времето, бе? Айде, така. Вие знаете, Къде е тя? в салона. Нямаш право да казваш на никой за това. Ева, добре, че си ти. Стефи ме видя. Знам, за малко всички да разберат. Маля, какво е станало? Боби, стига си ме гледа. Ела да ни помогнеш. Какво става? Стефи, моля те, не трябва да казваш на никой за нас. За вас? Не, аз не съм русалка. Имаме проблем, мажоритките идват. Мале, какво правим сега? Спокойно, аз се оправя с тях, а вие се оправете с пача. Чудо! А вие на къде отивате? Да си вземем нещата. На ваше място не бих отишла. Имаше ето такава хлебарка. Огромно просто, отвратителна. Дръпни се да си вземем нещата. Ако искате, аз ще ви ги дам. Не, мерси. Ние ще си ги вземем. Няма хлебарка вече. Мале, тая новата е много луда. Дали не е крадо? Трябва да си проверим нещата. Искате ли да се махаме от тук? Да, Стефи, идваш с нас? Къде? на нашето място. Без въпроси. Какво ще правим след даскала, брат? Ме ходим тренираме нещо, а? Брат, кое е това новото момиче статус? Да не е от твой клас. Стефи, бе, брат, от моя класа, какво ще кажеш, а? Как ми се е използвано такова бомбонче, не знам. Харесва ли ти? Много. На бас за 100 кинта ще забия преди те. 100 кинта? 100, веднага. Няма шанс. Мале, той е тук. Криеш ли се от някой? Ами, зависи кой пита. Значи ти идваш тук. Понякога, но сега се сетих, че ми изникна ангажимент и трябва да тръгвам. Ами добре, беше ми приятно. Чакам те в час. Ако изобщо влезна. Моля, знаеш, че ако не влезнеш, пише отсъствие. Чао! Ало, да. Тук съм. Не знам какво се обърка. Наистина, когато ги бях хванал, нещо страшно ме удари по главата, някакъв кол или прът и аз не разбрах какво се случи наистина, но някой е знал, че сме там и е знал за нашия план. Не, това не означава нищо. Това, че са спечелили една битка, не означава, че са спечелили войната. Пак ще ударим и пак ще сме ние. Да, не се притеснявай. Просто в момента съм се покрил малко, за да могат да не ме намерят. Ти също няма как да разбереш къде съм. Не ме търси. Когато стане време за действие, аз ще те потърся. Чао. И това в общи линия е нашата тайна, от която ти вече си част, защото си наша приятелка. Приятелка, част ви защитих само защото просто не харесвам такива селски пръчки и леопардови щампи като Дари. Нищо повече. Нямаш друг избор, защото знаеш тайната ни. Да, плюс ние сме супер готини и имаме и тайни сили. Да, задръстани като вас, защото сте задръстани, а не готини. Открих я! Коя си открил, Боби? Една магиосница, която може да ни разкаже повече за вашите сили и за вашите опашки. Боби, това е статия от преди 10 години. Боби, дори да има наистина такава магиосница, надали тя ще ни чака 10 години да говорим с нея. Ама аз открих също и адреса, смисъл тя е наблизко. Искате ли да отидем да я видим? Що пък не? Наистина ли да ходим? Айде! Добре. Теви? О, не, никакъв шанс. Хора, направо не му повярвам къде съм по 5 след обяд. Наистина съм на плажа, аз съм тук с вас. Показва го, че е тук. Хора, тук не ми изглежда да живее някой. Хайде да влизаме. Ама изглеждаме като място пълно с луди хора. Ева, глупости, дай малко по-сериозно, давай да влизаме. Стефи, нали не искаш да идваш? Да ходим, защото ще ги изпуснем, айде. Ева! Ехо! Има ли някой? Ехо! Ох, момичета, сериозно ли? Стефи. Добре, хубава забава си направихте. Айде сега да си ходиме. Тук ще дойдохме. Никъде няма да ходите.